Здравейте, това е клипчето, което ще кача за днес. То ще е урок на Photoshop и това е днешният ни урок, който ще е за Photoshop анимациите. Виждали сте, предполагам, тези, които се интересуват от Photoshop, сте виждали, предполагам, че правят анимации с Photoshop някои. Но ви се стори твърде трудно, за да опитате или да се учите уроци. А тези, които от вас пък са гледали уроци, предполагам, че им е било невероятно трудно и са се отказали, както и аз някога бях така. И се отказах, но вече когато се занимавам по-сериозно с това, може би затова и вече продължих пак да се интересувам от тези неща. Значи, Photoshop анимацията си е трудна, колкото реалната истинската анимация. Изисква много време и трябва да си умеете да си рисувате. Значи, ако умеете вече да рисувате графично на Photoshop, да правите рисунки, както моите в предишните ми клипове, които ви показвам, че и по-добри и така нататък, нали, аз съм все пак още начинаещ, така да се каже. Тук е на същия принцип. Тук просто ще ви трябва да рисувате много. И заради това ви казвам, че ще отнеме време. Например, сега, когато сте нарисували, да речем, една рисунка, в случая съм нарисувал това петно тук, да речем, това е вашата рисунка, която сте нарисували, отцветили, добавили сенки, отзад сте добавили град, да речеме, или сте си го нарисували, или сте добавили от някое аниме или от нещо сте добавили просто за бакграунд. И сте направили рисунката, това ще е една обикновена рисунка. Но за да стане анимация, трябва да отворите ето тук от Windows, отгоре има едно прозорче Windows и Animation. Отваряте го него и ще ви излезнат отдолу е това тук прозорче, което е Animation Frames. И тук вече предполагам се сещате, че трябва рисунка по рисунка да става анимацията. Но да, определено не е толкова лесно, колкото по принцип трябва да е. Шеста и тази система. Значи, определено не е въобще лесно. Значи, за да направите една анимация, ще ви трябва първо, нали, започваме махате бакграунда, в смисъл да правите първи леер и рисувате, да речем, вашата рисунка и както казах, вече сте я направили и всичко ви е готово. И, нали, отсветили сте, абсолютно всичко е готово. Сега обаче, за да направите някаква анимация, да речем няколко секунди, от сорта на 5-10 секунди, ще ви трябва да направите същото нещо, да нарисувате тази рисунка още няколко пъти вече с движение. И най-лесно е, когато, например, сте нарисували рисунката и само му отваряте устата на героя и я затваряте, защото това ще отнеме най-малко време и много лесно и много бързо ще стане. Нали, вече като сте готови с рисунката и ще се получи ефекта на говоренето. Но това е ефект, който нали, за начинащи, после ще трябва да местите самия, нали, така се каже, герой или човек там, който сте нарисували, което е много трудно и поради тази причина вие първо трябва да умеете да рисувате сами без да копирате, което аз още не мога да правя, затова не мога да ви покажа. Тук съм направил една малка анимация, с която да ви покажа как точно става. Значи ето имаме 5 фрейма, в които всеки фрейм е с някакво движение и се запълва цялата картина. И когато натиснем старт и си вече с анимация, нали, избрали сме по една секунда и ето как се отцветява само. Това е самата анимация вече. Аз мога да направя колкото искам, примерно 0,5 секунди. Нали, всякъде да направя 0,5 секунди фреймовете и вече да ми е по-бързо. Нали, това си го избирате после, това не е чак толкова трудна част, ето сега вече е малко по-бързо. Но за да стигнете до тази част, това е последното, което ще трябва да направите. Значи рисувате си рисунката, всичко си правите, да речем, или пък сте ги нарисували вече, качвате ги. Нали, не е важно на какво сте ги нарисували, просто ги накачвате и вече тук си ги правите фрейм по фрейм, фрейм бай фрейм, както се казва. Избирате си продължителността, по принцип за говорене 0,2 нещо такова беше. Вие си избирате, това не е никак трудно. Най-трудната част, както ви казах, е да умеете да рисувате сами и да може да си измисляте рисунката, за да може лесно и по-бързо да става. Например, когато сте нарисували, да речем, един човек, който седи или да речем седи на нещо и искате да стане и да мине от тук, да речем, към надясно, да речем, да се скрие от картината, от лицето на камерата, да речем. Обаче, за да направите това движение, ще ви трябва поне 7-8 рисунки, на които всяка една рисунка ще е различна. Първо ще седи, после леко ще подстава,
после вече ще е на почти изправено ниво, после вече ще е изправен и после ще ви трябват около 3 рисунки, за да може да го придвижите извън камерата, извън окото на камерата, което ще ви изисква много време, защото това си отделни рисунки и така нататък. И повечето хора го правят на Paint, защото на Paint не става много хубава анимация, но все пак става по-бързо, защото там се прави много по-лесно. Много по-лесно имам предвид, много по-скапано, но все пак бързо ще стане и мога да направите някаква такава скучна анимация. Но ако искате по-сериозно да направите нещо, ще ви отнеме много време, за да направите една малка анимация. И да, това беше за днес урок, който исках да ви представя, да ви покажа. И съм го направил с ето тези облачета розови, с които да ви покажа по какъв начин става, но единственото, което изисква време и опит. Ако вече имате опита, ще изисква много време. И така, това е. Нали, правил съм уроци за рисуване, въпреки че те не бяха много добри, но са сравнително нормални. Всеки, който иска, може да разбере нещо от тях. Вече може да си добавяте после неща. По принцип повече други ефекти, които за да стане по-реалистично и да може да изглежда като истинско аниме или истинска анимация, което добави още сложност, защото After Effects е съвсем различна програма за видеообработка и е трудно. По принцип, за да накачите рисунките си в нали, прозорчето за анимация, не може да го отворите и да почнете да рисувате. Ето вижте, не ми дава. Това е поради простата причина, че това е прозорче само за анимация. Това не може да рисувате на него директно. Значи това ще рече, че трябва да го затворите това прозорче, да си нарисувате всичките неща, да ги накачите и чак тогава да ги качите тук. А иначе има още едно нещо, което искам да ви кажа. Значи за да качите, ето така, да е с движения, ето по този начин, всеки фрейм да е с различно движение, ще трябва, когато качите на първия фрейм, нали ето тук се умножават фреймовете, а иначе първия фрейм ви е първата рисунка. Втория фрейм вече отваряте и второто око, ето вижте как ми се отвори второто око, тук, за да може да се вижда втората рисунка. Третия фрейм, третото, на четвъртия отваряте четвъртото и на петия отваряте петото. А като започнете от началото, след като сте ги вече накачили или нарисували, ще трябва всички да ги изгасите, за да може да се вижда само първата. После вече отваряте с една повече и така се получава ефекта на анимацията. И после вече от тук то ви ги нагласява и става като анимация, а пък от тук вече си избирате времето, в което искате да се избира това нещо. Може дори вие да си изберете време, ако не мислите, че от тук става, защото понякога ви трябва по-бързо, въпреки че от тук не може по-бързо, но понякога ви трябва по-бавно и така нататък. Това си е ваше решение и лесно става. Това беше урокът за днес. Продължавам да правя фотошоп рисунки. Всеки, който посещава профила ми, знае това. Качвам доста рядко, но по една на седмица мисля, че е добре. Дори тази, която ще кача тази седмица, доста се потрудих за нея. Рисувах я доста бързо, но все пак се потрудих доста за нея и мисля, че стана много хубава. Това беше за днешния урок. Дано да ви е харесал, дано ви е помогнал. За напред, ако мислите да се занимавате или да се опитате да направите нещо такова, питайте въпроси каквито искате, ще отговоря на всеки един. И това беше до скоро, приятели. Чао!